Живели отдавна един цар и една царица, които всеки ден си казвали: «Ах, защо си нямаме дете?» Но дете все не им се раждало. Веднъж царицата се къпела в реката и ето, че от водата на брега изскочила една жаба и рекла: «Няма да мине година и желанието ти ще се сбъдне. Ще родиш дъщеря». Станало както предрекла жабата. Родила царицата момиче и то било толкова хубаво, че царят от радост не можел да си намери място и дал голяма гущавка. Поканил не само роднини, приятели и познати, а и орисниците, за да бъдат благосклонни и добри към детето. 13 орисници имало в царството му, а златните блюда, от които щели да ядат, били само 12. Така че една от тях трябвало да си остане у дома. Гущавката била разкошна и шумна, а накрая орисниците дарили детето с чудните си дарове. Една с добродетелност, друга с хубост, трета с богатство и тъй нататък. С всичко, каквото човек може да си пожелае на света. След като 11-те орисници изрекли пожеланията си, неочаквано влязла 13-та. Тя искала да си отмъсти за това, че не я поканили. Не поздравила и не погледнала никого, а викнала високо: «Навършили 15 години, нека царската дъщеря да се обуде навретено и да умре». И без дума повече да каже, врътнала се и напуснала залата. Всички се изплашили, но тогава напред излязла 12-та орисница, която още не била пожелала нищо на детето. Тя нямала власт да отмени лошата орисия, ала можела да я смекчи, и рекла: «Но нека това не бъде смърт, а 100-годишен дълбок сън да обори принцесата». Царят от все сърце искал да предпази свидното си чедо от тази беда и заповядал да изгорят всички вратена в цялото царство. А пожеланията на другите орисници се сбъднали и момичето станало толкова хубаво, добродетелно, приветливо и разумно, че всеки го обиквал от пръв поглед. В деня, в който навършило 15 години, случило се царят и царицата да заминат и момичето останало самичко. Тръгнало на воля да обикаля из двореца, надничало във всички стаи и накрая стигнало до една стара кула. Изкачило се по тясна вита стълба и видяло една малка врата. Ключалката имало ръждив ключ. Отключило вратата и пред него се разкрила малка стая. Вътре седяла старица с хурка и вретено и предяла усърдно лен. «Добър ден, стара майчице!» казала принцесата. «Какво правиш?» «Преда!» отвърнала старицата и кимнала с глава. «Какво е това, което тъй забавно се върти и подскача?» попитало момичето, взело в ръка вретеното и се опитало да преде. Но щом докоснало вретеното, думите на лошата орисница се сбъднали. Момичето си оболо пръста и в същия миг паднало на земята, оборило го дълбок сън. Този сън обхванал целият дворец. Царят и царицата, които току-що се били завърнали и влезли в залата, веднага заспали. А заедно с тях заспала цялата придворна свита. Заспали конете в конюшнята, кучетата на двора, гълъбите на покрива и мухите по стените. Дори огънят, който горял в огнището, почнал да тлее и заспал. Месото, което било сложено да се пече, престанало да цвърка. Готвачът, който тък му замахвал да удари плесница на чирачето, защото сбъркало нещо, отпуснал ръката си и също заспал. Вятърът отихнал и по дърветата пред двореца не трепвал листец. Около двореца пък почнал да расте жив плет от тръни, който всяка година ставал все по-висок. Накрая оградил целият дворец и израснал тъй високо, че го закрил съвсем. Не се виждало дори знамето на покрива. Преданието за спящата красавица се разнесло из цялата страна. И от време на време пристигали царски синове, които се мъчали да си пробият път през странливия плет и да стигнат до двореца. Но те не успявали, защото преплетените тръни се държали здраво, като че ли имали ръце и не пропускали молците. Минали много, много години. Един ден в тази страна пристигнал един царски син и чул някакъв старец да разказва за трънливия жив плет, зад който се издигал дворец, където преди 100 години била заспала и още спяла прелестна принцеса. А заедно с нея спели царят, царицата и цялата им свита. Старецът пък бил слушал от дядо си, че и по-рано идвали мнозина царски синове и се опитвали да си пробият път през трънливия жив плет, но никой не успял. Тогава момъкът казал: «Аз не се страхувам, ще отида да видя спящата красавица».
Добрият старец се помъчил да го отклони от намерението му, но момъкът не го послушал. А стоте години били вече изтекли и дошъл денят, в който спящата красавица трябвало да се събуди. И когато царският син наближил живия плет, не видял тръни, а безброй прекрасни цветя. Те сами се отдръпвали, направили му път да мине невредим, а зад него пак се доближили и се превърнали в трънлив плет. Влязал царският син и видял на двора конете и ловджийското куче, налягали и заспали на земята, а на покрива спели гълъбите, мушнали главици под крилцата си. После влязал в двореца, а там мухите спели по стените. Готвачът в кухнята още държал ръката си така, като че ли искал да плесне чирака, а помощницата му седяла с черна кокошка в ръцете, която скубела, но не доскубала. Продължил царският син пътя си, влязал в залата и заварил цялата придворна свита, налягала и заспала на пода, а царят и царицата спели на троновете си. Минал през другите стаи и навсякъде било така тихо, че той чувал собственото си дишане. Накрая стигнал до кулата и отворил вратата на малката стая, където спяла принцесата. А тя била тъй хубава в съня си, че той се навел и я целунал. Щом я целунал, принцесата отворила очи, събудила се и го погледнала радостно. После слезли заедно долу и тогава се събудили и царят, и царицата, и цялата свита и почнали да се оглеждат смаяни наоколо си. Конете в двора се изправили на нозете си и взели да се отърсват. Ловджийските кучета скочили и замахали с опашки. Гълъбите на покрива извадили главици изпод крилцата си, погледали се и литнали над полето. Мухите запълзели по стените. Огънят в огнището лумнал с игриви пламъци и гозбите закъкрили. Месото пак зацвъркало и готвачът залепил такава плесница на чирака, че той се разревал, а помощницата започнала пак да скубе кокошката. После вдигнали голяма сватба. И царският син и принцесата живели щастливо, чак до смъртта си.